при нас е човек, който често гостува и който съвсем наскоро пак свързан с скандалите около Кирил Петков беше наш гост. Това е председателят на Екогласност и на Федерацията на потребителите в България, също председател Емил Георгиев. Добър ден в нашото студио. Сега да вмъкне и още една подробност. Вие, освен че сте коалиционен партньор на БСП на парламентарните избори, вие сте втори в листата в 25-ти многомандатен избирателен район, където Корнелия Нинова е водач. Така, за това ще поговорим отделно. Обаче не мога да не започна с най-важната тема. Улиците са пълни, различни браншове и сектори непрекъснато протестират. В момента днес многохиляден митинг на миньорите от Мини Марица Исток заради очакваните на благополучие. Вие подкрепите ли техните искания? Как тълкувате тяхното поведение и техните желания? Вие преди малко споменахте в анонса, че отдясно минавате в ляво. Да, ляво. Пълно е нормално. Тази държава ще бъде в процес на нормализиране тогава, когато не се прави драва между ляво, дясно и център. Стига тези са на принципи основи. Тогава, когато има здраво ляво, здраво дясно, здрав център, и хората се разбират, и тогава вече в споровете се ражда истината. Да. Така че това, което мога аз да кажа по тези протести, няма как да не се подкрепи искането на тия хора. Аз съм социално ориентиран. Да. Вие знаете колко пъти съм споделял болката си за тежките социални проблеми, които минават ежедневно през Федерацията на потребителите. И няма как да остана безучастен към притеснението на тези хора. Така че аз подкрепям напълно. Вие подкрепяте протеста, но имат претенции към правителството, че не са отстояни интересите на държавата, че не са отстояни техните искания. Кажете какво е, какво трябваше да направят нашите министри и нашето служебно правителство, именно в областта на енергетиката. Значи грехът с плана за развитие, както на предишното правителство на господин Бойко Борисов, така и на сегашното правителство. Те не са солидарно отговорни, защото едните по една и друга причина не го внесоха. Ама преди 6 месеца беше това. Да, и след това започваме с отговорността на сегашното правителство. Доколкото знам, този план трябва да се внесе, може би, утре или други ден. Приключва срока. Но ние сме закъснели страшно много. И да кажем, ако започне един процес на преговор и заради тези хора, които са това е въглищната промишленост. За зелената сделка, която започна да се надува като балон. И мисля, че в един момент ще се спука. Аз днеска бях на една среща, организирана от евродепутати във връзка с новите принципи на развитие на Европейския съюз. И аз съм казах така. Европейския съюз се превръща в лоби за джендъри. Да. И трудно можем да го успорим. И започва да работи с критериите на болшевичите революции от 1917 година. Защото Европейския съюз започва да налага едни принципи по една и друга причина, които ние, другите държави, сме длъжни да се съобразяваме. И никой не си задава въпроса, да, зелената сделка е нещо хубаво. Аз съм представител на първата евтичнична Да. Партия. И се очудвам, че зелената сделка нещо. Няма как да не се обръща внимание на промените в света. Но, задаваме ли се въпроса какво стои зад зелената сделка? Какво? Ами ако стоят лобистки интереси на газовите компании. На газовите? Да. Никой не си задава, защото днес на тази среща се говори, че как ще добиваме електроенергия от разпада на сероводорода в Черноморе. Аз гледах човека, който спомена, че има дори патенти, му казах, вие смятате ли, че ние ще доживеем? Това се случи. Че някога може да случи след 20-30 години, но хората, които днес протестират, защото знаят, че имаме прието разпореждане до 2025 година да закрием мините, битката в момента трябва да бъде да се отложи срока, както го прави Полша, както го прави Германия. Да кажем, един оптимален срок трябва да бъде с хоризонт, да кажем, 2040 година. Защо не 2045 година? Тогава поетапно с ангажиране на всяко правителство да се вземат мерки. Някои казват, че да, тези централи ще заработят на водород. Да, някога. Така както са мислили, че ще има подводници преди 100 години, то е факт. Да, факт има. С разбиване на молекулата и използването на водорода като гориво, сигурно ще стане, но ви уверявам, че ние няма да доживеем. До тогава в други поколения ще това. Да, ще се случи. Около 100-120 хиляди души пряко заети и косвено заети.
Така че не само споделям тази мисъл, че зад зелената сделка, която е прекрасна по принцип, стоят и лобистки интереси. Ами виждате какво става и с офшорните зони. Да. Тая дъвка дъвчеме от сумата и време и по някакъв начин бягаме от проблема. Но, и обществото... То даже не е това неморално, то не е и не противозаконно. Не е морално. Ма не, не е противозаконно. Разбира се. Сега оттам нататък други въпроси, не е теория на конспирация, но защо примерно точно сега се води този проблем на бял свят, когато се очертава голяма криза в Европа, не само в България. Имате ли отговор на тази въпрос? Ами аз мисля така. Ами ако някой съзнателно се опитва да насочи тия парични потоци в друга посока, ага. Примерно в Съединените американски щати. И вади. От кого излиза тази идея? От един ваш колега от Биол, доколкото знам. Да, той е участник там. В... Така, да. Който има участен офис в Париж. Откъде излиза информацията? От него. С кого е свързаната? С Америка за България. Да. Прокопиев, разбира се, и всички други там. Ваш той, любим там... герой, да, на новото време. Право се умилявам от... Да, ви много се умиляват. Да. Добре, така че на тежко е положението в момента и тези хора имат право да отстояват правата си. Те добре. Трябва да знаете какво ще им се замени сегашната трудова дейност. Това са миньорите. Да. Пътищарите, както ги наричат. Строителите на пътища протестират. Медици протестират. Кой ли вече не протестира? Бизнесът се закани да излезе на протест именно заради цените на тока, защото те просто ще фалират по-дребните производства. Кажете за цялостната икономическа ситуация в страната. Как я оценявате? Тя е създадена от това правителство. Не от предишно. Ние сме вече в процес на обратно броение от днес, така да се каже. Партиите имат своите номера, кандидатите за президент да. Също имат своите подредиха номера. Подредиха се. Наред с предизборните вълнения, ние все повече задаваме въпроса на къде сме се запътили. Много точен въпрос. Преди няколко дена слушах кандидата за министър-председател, този, който искаше да ни замаява и да обсебе еко гласно с него. Щахме да стигнем, а вие дойдохте сам до тая тема. Кирил Петков каза, че у нас ни чеха светло бъдеще. Че а да говори като консумалка. Никаква тежка зима. Просто зимата ще бъде много лека. Въпросът е за кого? За него? За жена му? За близките му? Не знам. А може би се говори с Господа, каква ще е зимата? Не знам дали говори с Господа, но на лице е, че в България има около 1 500 000 600 000, които са на ръба на оцеляването. И тази криза, която се задава и с горивата, тя е факт, че не е само в България. Да, дема цените са в България и ги плащаме. Но интересно е какво става с цената на електроенергията, защото цената на електроенергията днес на борсата надмина 550 лева да. За 1 мегаватт час, което е наистина убийствено. В същото време, какво се получава, ликвите по кредите, вероятно, те ще скочат. Цените на храните от първа необходимост. Хляба вече е 2 лева и това не е новина. Олиото, колко е олиото, стана като... Олиото от днеска мисля, че пак е по-скъпва. Така че, като прибавим и това, че в България COVID-а все повече пълзи и пълзи. В момента е във вихъра си. Аз го казвам, защото съм препатил тази история. Да, вие минахте история. През това заболяване тежко. Най-нисък процент на вакцинирани и се очертава една... Най-висока смъртност. Най-висока смъртност. Много, много тежка ситуация. Като прибавим към това, че от 1 януари ще има увеличение на цената на парното и на електроенергията с да. 30-50%. Да. И се очертава много тежка, много тежка зима. За разлика от господин Кирил Петков, аз смятам, че зимата ще бъде наистина много.